Доброто на всички! Стига си викал! Доброто на всички, добре дошли на петък с Зарко. Днес отиваме на планина. Отиваме на 7-те Рибовски езера. Никога не съм ходил, за първи път ми е. И нямаме търпение. Станал съм 7 часа, Илана я събуждах не знам колко време. Но и тя е станала. За тези от вас, които не са ходили, ето, затова ви взимам. Затова вие сте кликнали на това видео, елате с нас на Рибовските езера. И да, взимайте всичко за ядене, слагайте си чорапи. Илана ми каза да взема 40 милиарда дрехи, не знам си колко антузи. Аз съм от Бургас. Тъй че, да. Ще се видим долу в колата. Добре, вече сме в колата. Който е пикал, пикал, който е ачкал, е ачкал, който е ял, е ял. Окей? Свърши вече. Няма спиране. Е, ако ми се допиш, какво да правя? Не се съжалявам. Нямаш такава опция. Що отбихме? Да... Търся... Съкровище. Не да пикаеш. А? Не. просто трябваше да... Спиди. Аха, спиди. Да. Спиди, добре. Има колон на спиди тука. Колон. Моле. Намери колон на спиди. Уау. Тръгваме. Уау, сериозно? Да? Добре. Къде е пътя? Добре. Не. Пътя е отвратителен, но ти се справяш уникално. Пътя е много хубав и ти каза, че... А! Здрави! Кажи му здрави. Ма чакай. Не, отварят. Имаме някаква храна, имаме някаква храна. Нямаме, моля те, страх ме. То ще ни изяде. Дори има ли някаква храна? Ама бебе, не отваряй. Капай! Няма да ми ядеш кюфти. Ааа, ще го изяде. Бай, бай. Да, Илана каза, че в принцип има много хора тук. В момента е 9.40. И пътя е няма никой, така че явно имаме късмет. Значи, лошата новина е, че може би всички са отишли по-рано вече. Добре, това можеш да си го спестиш. Правите? Обличам се. Защо? Ми, да не нося повече дрехи. Ага. Да. Измори ли се? Да. До лифта не си стигнал още. По кардио, какви фитнес маняци сме, човек, костана. Взехме билетите. Готовите! Yeah. И сега колко време е според тебе? Колко време? 50 минути. Е, 10 минути сме там. Уникално е. Погледнете колко много китки. Китки. Това ли избра? Колко много цветя. Цветя. И дървета. Дървета, да. Китки и цветя, къде има? Никакъв звук, човек. Стига си лукаво! Никакъв. Да. Това е много приятно. Аз... Благодарим. Правилата. Който му се чета и чете. Първия баир. От първия баир сме запахтяни. Не сме запахтяни. Не сме. Не. Ще лъжа. Аз ви лъжа. Не сме запахтяни.
вие сте много бързи. Леко съм го пахтила вече. А ти? Още мине. Разходка в парк. Е, там е лифта. Не сме минали, кой знае колко. Мой съвършто е. Да. Ей. А, там има още едно. Е, тия малките камъчета, как ги слагат хората. Предлагам. Да, има фото. Йоана, ние... Ти дохме на поход. Попълна цялата ми чанта и за храна. А, ти си Бургас. Гледайте. Това е красота. И въздуха е чист. И вече се изпотих. Сега ще сменя тениската. Тия тениски, знаете. Отдолу в описанието може да си ги вземете. С нея не се изпотява, между другото. Е, да. С тях няма да се изпотите. Това е красиво. Стой тук. Ето. И сега погледни нагоре. Уау! Чувстваш се някакъв миниатюрен. Вече сме на четвъртото езеро! Ето го петото! Здравейте, аз съм петото езеро! Ето го петото езеро. Няма ли някой а? Указател? Шестото! Шестото! А, Йоана, брачи. Здравейте, приятели! Уау, това е много красиво, бе. О, защо не им знаем имената? Аз ще ги пиша. Вижте го, доволния Балкан турист. Ба, извинявай, Бургас. Бургас турист. Нали знаеш за какво е време? Какво? За храна! А! Вие не сте ли Йоана Куджабашо? Да. Какво правите тук? Правяме тези. Ще хапна. С кво е? С месо. С месо? Гледнете колко е спокойно. Какво сок ти искаш? Благодаря за обява. Моля. Хора, идвайте при нас да ядем. Много е вкусно. И после продължаваме. Как е сокчето? Супер. Как е сандвича? Много хубаво. Реално, ако бъдем искрени, това то знае, че няма ти хареса реално, но понеже си твърде гладен и е в... Напротив, това не е хубаво, само ще е в живота ми. Наистина? Да. No. Ние сме войници, ще вървим напред. Как е по тия чукуни? Супер! Искам здраво, да... кардио! А не бе! Искам да ви кажа, че успяваме да го качим без никакви проблеми. Абсолютно, не е как да спираме 10 пъти. Айде сега, тихо! Окото! Височина 2440 метра. Добре! Я
се чуе, що се задъхваме. Ето, хора, най-накрая разбрахме кое е езеро, какво му е името, след като обиколихме всичките. Вие вече сте ги видяли, нали? Ние току-що осъзнаваме кои са също. Да. Виж, последното ни езеро. А, там ли? Да. Ти го пропусна. Това кое е? Последното. Е, сказва? Е, подробно. Последното. Не го наречем последното. Поздравления! Ти обиколи всички езера на Рила. Добре. Мисля, че го подценихме. Не е толкова лесно, просто се изкачваш. Мац, пис. Бадемки. Още не сме пристигнали, отворя. Искам да ви кажа, че всяка една възможност да си хапна, си хапва. Колко време ходихме? 2 часа? 8 часа. Да, 8 часа. Не, заслужаваш се всяка една капка пот. България е уникална държава. Красотата ѝ е просто... няма равна. Изумявам се просто от красотата на България всяка изминала секунда. Просто всеки от вас, който не е идвал, да, вече идвахте с нас, надявам се да ви е харесало видеото, но ако имате възможност, отидете на живо и просто заслужава се. Наистина нещата, които ще видите, виждали сте ги по сериалите от тия средновековните, изглежда просто уникално. Къде си? Най-сетни сме долу. До колата. Вижте му обувчицата. Сега смятам да съм без едната обувка. Едни ти си с автоматик. О, май го. Хора, току-що се прибрахме. Нямам търпение да вляза, се изкъпя. Имам нужда. Видях се в огледалото колко съм почернял. Като домат съм. Но да. Надявам се да ви е харесало видеото, надявам се тези от вас, които винаги са искали да отидат на 7-те рилски езера като мен, най-сетне да го направите с нас, но разбира се, направете го и на живо. Още веднъж, надявам се да ви е харесало видеото, знаете как да ми помогнете, харесайте видеото, абонирайте се. За тези от вас, които искат още повече да ми помогнат, винаги може да копирате линка от видеото и да ми го пратите лично съобщение в Instagram. Отговарям на всеки един, който го направи това, така че да. Изключително ми благодарности за това, че изгледахте видеото и до следващия петък. Peace!